Здравейте, вие сте с предаването Време за лов, аз съм Робърт Атанасов. Днес ще проведем тестове за супресори, такива, които до момента не сме провеждали, защото ще изпитаме около 22 различни вида супресори, 11 от които прототипи. Така или иначе ще можем да сравним различните параметри на фирмите, които предлагат супресори, както фронтове, така и overbarrel типа, и ще извлечем изводи за това какво е тяхното шумозаглушаване и как се представят като откат и въобще каква е тяхната мобилност, как може да ги ползваме. Започваме тестовете с един изстрел без супресор, защото за нас е важно да видим редукцията на звука, а такава ще има, повярвайте ми. Редукцията е нещо, за което много пъти съм упреквали по видеофорумите, защото ние реално даваме резултата само на самите супресори, шумозаглушаването на самите супресори, докато основният изстрел, който очакваме да е около 147 децибела, в крайна сметка така и не го регистрираме, тъй като до сега използваните уреди не са съвършени, те са по-скоро битов тип, а сега вече имаме промишлен, с който ще направим тези записи и ще може да реагираме на 0,5 милисекунди, което е с около 4 пъти над стандарта за шумозаглушаване и за запис на звука. И така да започваме. Първо без супресор. Пускам. 140 децибела. Екипировката, която използваме в момента, е ловна карабина Блазър в калибър 308 с 62 см цев, дълга цев, мачова. Контура е почти прав. Оптически прицел на фирмата Zeiss, модел Victory V8 от 2.8 до 20 и приклад GRS. Тази тринога Коп Ягер позволява оръжието да бъде поддържано в позиция и по този начин ни улеснява работата. И така започваме с първия супресор, който е един от любимите ми, Сталон XE149. До момента това беше супресор, който даваше най-добри резултати. Да се надяваме, че това ще се промени и че ще вървим към съвършенството. Тук се виждат всички коли. Супресора има изолация. Тя помага при продължителни изстрели да не се нагрява и по-скоро да не се вижда маранята, която пречи на оптическия прицел. Така че използваме и този момент. Точно 100 децибела. Точно 100 децибела. Това е един много приятен резултат. Следващия супресор е на една българска фирма, МК. Радвам се, че много български фирми, не много, две за момента, правят супресори, но това е една добра крачка, защото смятам, че ние сме техническа нация и че може да дадем повече на тази сфера, отколкото много други. Факт е също така, че българските производители на супресори използват по-качествени материали, отколкото западните образци. Продължаваме тестовете. Имаме ли готовност? Амен. Готово. Стои 3,3. Това е един легендарен на фирмата Хаускин в високия клас, ценови клас супресори. Моделът е GM224. Много добре работи и в магнум калибри, въпреки малкия си обем, той ме очудвал с високата степен на заглушаване. Също така много добре редуцира отката. Забелязвате, че при първия изстрел, който беше без супресор, оръжието имаше съвсем различен откат, много по-динамичен, много по-тежък. С супресорите това усещане се занижава значително и дори и хора с доста по-крехка физика, както жени и деца, могат да използват тези оръжия. Имаме ли готовност за замерване? Готово. 104,5. Първият замерен е 104,5. Това показва, че български супресор МК е идентичен с този, въпреки че този е с по-малък обем. И сега взимаме на братите украинци един от техните модели Revolution 2. Отново за 30 калибър. Виждате една красива екстериорна като резба
Тя няма функционалност, но така или иначе, може би функционалността е да продава. Следващия супресор е от типа фронт, който означава, че не покрива върху цевта нищо, само от цевта напред. Той е отново украински Immortal. Това са боеприпасите, които ползваме на Gecko 165 грейна, калибър 308 с пластмасов полимерен връх с начална скорост 800 метра в секунда. Нарочно сме избрали тези, защото търсим някакъв стандарт. Чисто за протокол искам да кажа, че днешната температура е около 24-25 градуса, лек прохладен вятър и надморската височина е 530 метра. 530 метра. Точно. Тук виждаме нещо, което аз също забелязах по време на тестовете на тези супресори. Малкият Immortal има такова шумозаглушаване, каквото и големия. Това е титаниеви с стоманена втулка. Готово. 110,7 децибела. Искам да кажа две приказки за този супресор. Това е първият български супресор, с който аз стрелях преди време. Горд собственик съм на един такъв. И винаги ми е любопитно да замеря показателите. Характерно за него е малкият диаметър, елегантната форма и доброто решение. Сега ще разберем дали в крайна сметка редукцията на звука работи. Това е супресор от типа Overbarrel, защото поема една част от него върху цевта. Първата камера разширява. Според мен това е чисто визуално един от най-красивите, защото застава много елегантно върху цевта, без да нарушава контура, и той е много успешен вариант за гонки, когато се използват ниски мерни прибори или бързомери, както и за термо, защото термото много често приема част от температурата, това е логично за термоприцелите, и не може да работи след първи изстрел. Когато диаметъра на супресора е по-нисък, тогава термото съответно се влияе по-малко. Имаме ли готовност? Готово, да. 111 се редуцира много добре. Хубавото за тези супресори е, че идват и с чохълче от неопрен, което, както казах, намалява миража, който се получава над такива устройства, особено в горещи дни като този. Това е на същата българска фирма HQS Special Slim. Slim, нали, идва от това, че е тънък диаметъра. При тези модели има значително редуциране на отката. Тук не се набляга толкова на заглушаване на звука, колкото на редуциране на отката. И аз съм много любопитен, защото това е първия супресор от този тип, който аз експериментирам и тествам. Имаме ли готовност? Готово. Стрелям. 112,4. Отката е значително редуциран. И както колегата подсказа, Special, голямото братче на Special Slim. Това е първия прототип от тази серия, до който се докоснах. Мой приятел, който наскоро се закупи такъв за калибър 300 рум, твърди, че това устройство до така степен редуцира отката, че оръжието стреля с по-малко откат, отколкото 308. За тези, които разбират за какво говоря, с такова устройство имаш опцията хем да стреляш с тежък калибър, който има висока начална скорост от една страна, и от друга страна да имаш нисък откат. Имаме ли готовност? Момент сега. Готово.
107,3. 107. Моделът Hunter на HQS е този, който ме впечатли най-много при тестването. Надявам се и сега да покажа същите параметри. Вече имаме отправна точка, видяхме как работят по-голямата част от супресорите и се надявам този да покаже много добри параметри. На дължина не е много голям, има добър среден обем, до някъде съпоставим с Hauskin модел 224. Имаме ли готовност? Да. Той 5,3. 105. Сега при нас идва един прототип, който представлява отделните камери, които са сепарирани с тези ламели. Първоначалните изходни отвори, които нагнетяват газове в първата камера, и те на практика, тук е най-голямото разширяване. И тези мрежички. Сега системата с мрежичките не е нова. Тя е правена и друг път. Но тук поставянето на мрежичките по съвсем друг начин, съвсем друг принцип. И те не само забавят газовете, ами доста добре ги спират и процеждат. Като представете си няколко степенна цетка. Външният корпус е изготвен от карбон. Това е възможно най-лекият материал, който може да издържи това налягане. Сега ще разберем този супресор как се справя и като шумозаглушаване, и като откат, а времето ще покаже какъв е живота му, защото това е един скъп продукт и като изготвяне, и като материали. Прототип, който сега имаме честа да тестваме официално и да се надяваме, че скоро ще го видим и в магазинната мрежа. Горя от нетърпение. Точно 100. За целта на следващия тест с този прототип ще използваме друго оръжие, защото нямахме подходящ супресор с резба М18 към 1. Този е М15 към 1. Заради това използваме тази тика, отново в калибър 308. Ползваме същия боеприпас. Дължината на цевта е по-къса. Обикновено това се отразява така, че силата на звука е по-голяма. Така че какъвто и резултат да даде с тази цев, оръжието, което използвахме доскоро, ще даде по-нисък. Компанията Erek Nagel, която е известна с производството на монтажи за оптики и други такива аксесуари като пикатини, релси и прочие, започна, разбира се, да произвежда след въвеждането на разрешението за производство и продажба на супресори и тези супресори под името ERA. Фирмата е с отлична репутация и аз съм провеждал тестове на двата модела, които са Over Barrel с различна екстенсия напред. Един е с по-дълга предна част и с по-къса камера и обратно, другия съответно компенсира по-дълга камера и по-къса предна част. Това, което проверих и опитът доказа, че по-голямата предна камера за сметка на по-малката задна работи по-добре, като заглушава повече, но като групираност на стрелбата и по-добър баланс ми даде този, който е с по-дългата задна част. Той е 10,0. 110 децибела точно. Това е една легендарна фирма за производство на супресори. Фирмата ATEC. Те произведеха първите карбонови супресори. H2 е новата версия на Mega. Максимално голям обем, не много дълъг супресор. Това, което не ми харесва при тях е, че заема голяма част от визията, от оптиката. Ако използваш малко увеличение или някаква оптика за гонки или бързомер, голяма част от зрителното поле е скрито. Иначе много добре редуцира звука. Аз използвам подобен за моята 6,5 мм карабина и съм изключително доволен. Групираността на стрелбата не само, че не се нарушава, ми се подобрява, както и между другото при повечето супресори.
Готово си Аз имаме. съм готов, да. Готов е, да. Ще стартем с това буш. Той е 3,6. Да, очаквано добър резултат заради големи обем. Супресорите като цяло, освен фронт и овербарел, се разделят и на още един принцип. Тези, които са с отделни сегменти разглобяеми или с един общ корпус. В случая H2 с отделни сегменти, виждате как може да се разглоби. Той може да се удължи. Българския МК също е с отделни сегменти. Това има и своите предимства и своите недостатъци. Като предимство, че може да се удължава или скъсява според нуждите, а пък като недостатък, че стават малко по-тежички. Също така има наблюдение, че много често тези, които са от един цял елемент, имат по-добро заглушаване, но това накрая може да докажем със сигурност, след като анализираме графиките от уреда, който сме поставили тук. Стандартен модел HQS Hunter с добавени мрежи. Така, този супресор вече го тествахме, но без тези допълнителните мрежички, за които говорихме в началото на разглобения карбонов вариант. И ще видим каква е разликата. Това е една много добра база за сравнение, за да видим колко се редуцира от звука вследствие на поставянето на тази нова технология мрежички. Така. Прави ми впечатление, че с HQS супресорите по-лесно се навива резбата. Явно добре е направена захода. Паската. Още по 99,9. 99,9. Този модел HQS, който е от двуделните, вече го експериментирахме. Правихме тестове с него, но този модел е с мрежичка. Шегувам се, не това мрежичката. Мрежичката е вътре, както показахме при разглобения вариант. И сега тестове. Когато супресор обаче е с мрежичка, тогава разликата между първи и втори изстрел е изравнена значително. Така че едно предимство, защото аз обичам консистентните неща, тези на които може да се разчита. И отново този елегантен HQS Slim, само че този път отново с мрежичка. Ще разберем първо разликата между първи и втори изстрел, дали ще е изравнена. И второ ще видим дали редуцира повече звука от предшественика си. Наистина стои много елегантно, дори върху по-тънка цев, но при по-дебелите цеви просто е уникално красив. Да ме прощават дамите, че не говоря за цветя. Готово си имаме? Да. Той е 7,5. Да, с около 3 децибела по-ниска стойност даде. Слагам антифоните, защото слуха може да се увреди сериозно. Препоръчвам го на всички стрелци, когато стрелят без супресори, да ползват антифони и дори когато стрелят с по-малки супресори. Може да обърнете внимание и на отката, сигурно ще е по-голям. Готовност? Да. 140 децибела. 140 децибела. Да, това е нещо очаквано. Даже аз предвиждах и по-високи стойности на шума, на звука. Някъде около 145-147 децибела са обикновено стойностите на калибър 308 при стандартен 168 грейнов куршум и стреляне с около 800 метра в секунда. Тук имаме подобни параметри, така че очакваните стойности са. В заключение може да установим, че супресорите, както и тяхното име подсказва, винаги намаляват силата на звука до такава степен, че не е необходимо да се носят антифони и прага на болката от звуковото налягане не се достига. Той супресор е полезен за здравето, защото увредения слух е нещо, което не може да бъде възстановено. Същевременно намалява отката по един или друг начин. Има различни технологии на отвеждане на газовете. Няма да се спираме на тях.
Благодаря ви, че бяхте с предаването на Робърт Атанасов, Български ловец, и до скоро!